Здравейте, приятели, на моята кухня. Аз съм Мими. Днес ще ви приготвя торта. Необходимите продукти за блата на тортата са 5 яйца, 1 чашка захар, половин чашка нишесте, 1 чашка брашно и 2 пакетчета ваниля. Първо започвам с яйцата и захарта. Разбивам, докато се получи една пухкава смес. Сега добавям следващите продукти. Блата е без бакловер. Добавям 2 пакетчета ваниля. Половин чашка нишесте. 1 чашка брашно. Включвам миксера, продължавам да разбивам. Приготвих яринга, като го регулирах на 22 см. Поставих в дъното хартия за печене и фолио. Изпичам на 180 градуса. 30-35 минути е достатъчно. Взимам да изпеча. Сега ще приготвя кремчето на тортата. Приготвила съм и сметаната. Първо ще отворя. Ще използва 400 мл течна сметана. Измервам с чашката, която е 200 мл, и затова слагам 2 чашки. Слагам върху газовия котлон, за да може да се загрее сметаната. През това време ще нарежа белия шоколад. Приготвих 300 грама шоколада, който приготвих, но ако има нужда, ще добавя още малко. Добавям целия шоколад. Включвам пак печката на най-ниската степен и през това време разбърквам с дървената лъжичка, за да се разтопи шоколада. Готова съм. Изключвам печката. Изсипвам в стъклена купа. Оставям да изстине. След като изчаках в хладилника, можете да изчакате малко повече време. Изсипвам в купата. Сега продължавам с разбиването. Сега добавям течна сметана, бавничко. Готова съм. Като добавих 200 мл течна сметана и се получи една гъста смес. Сега ще приготвя и плодова гласура. 180 мл вода. Достатъчно е 180, да не е много. Добавям и захар и захарта. 2 супени лъжички. Ако искате да допълните повече захар, можете да сложите. Сега взимам върху газовия котлон да сваря ягодите, докато омекнат. Имам съвсем малко вътре смесени плодове, микс от плодове, и това
към 50 грама, само че не се виждат. Ето. Можете да сложите, може и без тях. Няма значение дали само ягоди или имате микс от плодове. След като омекнат плодовете, сега добавям една супена лъжичка, която разтворих с малко вода вътре в ягодите и казах, че имам и микс от плодове, съвсем малко, 2 супени лъжички. Можете да проверите вкуса. Ако има нужда, добавете захар още, ако не, може и без захар да го направите. И съм готова. Оставям да изстине. И ще започна да сглобявам тортата след малко. Настъпи момента да сглобя и тортата. Нарязах блата на 2 равни части. Разделих на 2 равни части блата. Заливам с компот от праскова. 1 чашка компот приготвих. Ако обичате по-меко, може да сложите повече. Аз ще сложа 1 чашка за 1 блат. Започвам с сметаната, която приготвих. В тази силиконова торбичка ще сложа съвсем малко от сметаната, като направя кръгови движения, крема, който приготвих, за да мога да сложа плодовото сладко. И така, за да можете да видите. Сега започвам с плодовете. Можете да използвате по-малко плодове. Аз сварих 300, може и 200, ще е достатъчно. Слагам още малко от сметаната, за да не текне плодовата глазура, която приготвих. И съм готова. Слагам втория блат. И сега пак 1 чашка компот. Заливам блата. Ще оставя в хладилника да поседи няколко часа и след това ще продължа пак с сметаната, за да мога да оформя гладка повърхност на тортата. След като изчаках 1 час в хладилника, сега ще сложа още 1 слой от сметаната, която приготвих, за да стане по-гладка повърхност самата торта. И съм готова. Сега ще украся тортата. Сега пеперутките, които ще използвам, това са за ядене. И съм готова. Достатъчно е толкова да се сложи пеперутки. Може още 1 да сложа, 1 малка. Ей тук. Това от мен, приятели. Бъдете живи и здрави. Обичам ви всички. Останете в моя канал.